И това е много интересно на геологическите заснемания. Дърво под 10 см диаметър не се отбелязва въобще и директно се реже. Да. Аз оставям на другото дърво си качи една катеричка и то да си го пази. Ей, супер! Някой снима ли? Аз не можах да снимам. Да. Има снимки, да. Чакай само дървото да му се види. Да, ама... Ей, чепе, колко трудно. През капачка, колко трудно се снима. Като са събарали нещо са обитани. Измачкали горе. Да, нещо са го изпочупили клони. Върха му е, да, щупен, но... Като цъвни пайки. Страхотно дърва. Ето тук има петрушка. Ето това е люлка. Това е било люлка. На детската градина. Може да си стане един парк за майчици и така. Еми това също го написах в Фейсбука, просто общината трябва да намери пари, за други неща намира пари, Да. за инфраструктура намира пари, но за парк за хората и за детска градина няма. Нито един парк в София не е построен от 20 години. Ами нека да погледнем, тук няма едно дърво почти извън Детска градина няма построена. Всичко е тук болко. От 90-та година. Детски градини в съществуващите имоти построени, иначе... Големи дървета в района на Скатодия. Значи като е приемано всичко Друго е кръсталаци и пиганки на 10 то години. отговарял на процент живущи, процент еди какво си, процент еди какво си. Щом го махаш от детска градина, възниква въпроса къде определяш общинско или друго частно за друго. И понеже било частно, а тук сега възниква въпроса как е станало частно, щом е имало градина. Нали? Единият вариант е с реституция. Значи някой се е подписал, че тук е унищожена градината, зимата е било затрупано с сняг, демек не е изпълнено никакво мероприятие и поземлената комисия го върна. И други вариант с приватизация. Пак така някой в общината е казал, там няма нищо и го е продал. И това трябва да се провери сега. И както Лиляна Павлова с протест на прокурор ще разваля сделките по морето, да, и там се бориме, там искаме да запазим природата за хората, а тук искаме да си запазим хората. Те искат да дишат, искат децата да играят. Тук да се огради точно това нещо и се направи една градинка, ще бъде чудесно. Вече има дървета, тя само трябва пейки и алеи да се направят и нищо повече. Частно, държавно, щом е отредено за градина, той нищо друго не може да прави. И миналата година, преди години, половина, Дико внася и казва, искат да се разшири да отпуша кабелство. Да. Говорил съм с собствениците. Те ще ми дарат една полоса покрай пътя, но ние да дадем съгласие да отпадне от градина към да стане си хипермаркет. И аз поне скочих, не съм гласувал, нали, за. Отих гласувал тук, той ми вика, ти пречиш на прогреса, заради тебе цялата Южна дъга не може да се отпуши. И аз му викам, ти гарантираш ли? Той вика, всеки момент само това чака. Викам, това са много имотчета. Ти гарантираш ли, че един следващ имот няма да се запъне да не го види? Как тогава няма го направиш? Той, не, веднага ще стане, обаче тогава мина години и половина. И сега с Боряна, като свършим днес протеста, ще напиша едно питане. Аз съм съветник, който ще го внеса. И ще видим първо всички как е приватизирано. Тук ще ми първи въпрос или продадено. Какъв доклад, аз искам стенограмата от миналия път, защо той като го е дарил, защо тогава му е отредено това. Той великодушно... Не е дарение, става заменка. Ами заменка. А не дарение. Чиста заменка. Но понеже му е частна собственост, тук ти заменяш правото, съгласието си
Защото ние като общество може да не му дадем съгласие да се подобри. И той тук, както Борисовата града, в Южния парк 200 декара са част. Но ние като мнозинство не им даваме съгласие да строят. Да, и казваме, единственият проблем е, че никой не поддържа пейки. Викам на фонда вода да оправим пейките. Тя вика, аз на частна собственост няма да оправям пейките. Ама частната казва, никой не ми поддържа пейките. Що не ми дадете да си направя тенис кортове или съблекални или еди. И става по-добре ние да направим една бригада да си оправим пейките. Да? Те ще го сега. Природи и защитники.